Как да си вземем размера, когато правим ламиниран паркет, без прекъсване и ни се получи ето такъв меч за рязане. Сабия, меч и така нататък. Така, нашия вече е изрязан. Слагаме си първото парче, което също е изрязано ето тук. Ето така. Тук вече е ясно. Взима се размера тук и на края на дъската. От вътрешната страна слагаме едно парче ламинат ето така. Закопчаваме го и ни се получава размера и от вътрешната страна. Тук и края на дъската. И така много лесно си взимате размера за меча, който се получава. След това махам това парче. Нанисвам си меча. Така. Нанисвам го и всичко става 6 точки. Ето го, закопчаваме го от тази страна и продължаваме напред.